Откривам тържествената сесия на Общински съвет Сливополе по случай 110 години от създаването на община Сливополе и 20 години от обявяването на Сливополе за град. Присъстват всички общински съветници. Наши гости са господин Анатолий Станев, областен управител на област Русе. Академик Христо Белоев, ректор на Русенския университет. Кметовете на населени места в община Сливополе. Представители на бизнеса в община Сливополе. Изявени спортисти и деятели от нашата община. Общественици и просветни дейци. Искам да обявя, че в община Сливополе са получени поздравителни адреси от Националното сдружение на общините в Република България, от Синдиката на българските учители и от редица общини в Република България. Сега давам думата на господин Валентин Атанасов, кмет на община Сливополе, за встъпително слово. Заповядайте, господин Атанасов. И кратко приветствие, разбира се. Искам да започна с това. Благодаря, благодаря, благодаря. Първо за това, че се отзовахте. И по-хубавото, може кратко, но стегнато изказване, ще разберете за какво става въпрос. Уважаеми гости, уважаеми общински съветници, уважаеми кметове, уважаеми дами и господа, уважаеми представители на бизнеса, скъпи съграждани, за пореден път имам честта да се обърна към вас в празника на община Сливополе. Тази година отбелязваме 110 години от създаването на община Сливополе и 20 години от обявяването на Сливополе за град. Тези две цифри са достатъчен факт, за да ни дадат възможност и основания за гордост и високо самочувствие заради приноса на всички присъстващи и на тези и на десетки други граждани на община Сливополе за развитието и успехите на нашата община и на нашия град. Искрено благодаря за усилията и ви поздравявам за постиженията, които са основания значими в нашето трудно време. Кризисните условия и извънредните събития през последните години ни изправиха пред сериозни предизвикателства. Усложниха ежедневието ни и промениха част от приоритетите в работата ни. Въпреки това, гражданите на Сливополе и институциите не се предадохме и не проявяваме слабост, а както винаги сме гъвкави и не се отказваме от целите си. Работим, градим, вървим напред. В резултат на това, община Сливополе днес е стабилна икономически, с успешна интеграция на етническите общности, активна в социалната сфера, с просперираща култура, образование и спорт и с оптимистични прогнози за бъдещето. Можем с високо вдигнати глави да заявим, че следваме поведата на предците си и сме в крак с изискванията на новото време. Ние не загърбихме традициите, ценностите и умело ги пренасяме в нашия поделен свят. Така не само доказваме волята си за усъвършенстване и прогресивно развитие, а и предаваме на следващите поколения нужния ентусиазъм и основата, на които младите ни наследници да стъпят в своя път напред.
Бъдете здрави, бъдете силни и все така непоколебими в своята всеотдайност за благоденствието на нашата община и за благоденствието на нейните жители. Благодаря ви, честит празник! Честит празник, господа общински съвет! Господин, честит празник, господа кметове! Честит празник, представители на Бисера! Да сте живи, да сте здрави! Това го желая за следващите времена на вас, вашите семейства, вашите партньори и заедно мисля, че вървим в правилната посока. Нашата община е факт, Свиополска община е има, ще бъде и ще се развива, защото фактът на днешното събиране подсказва, че ние се взаимно зачитаме и уважаваме. Диалога е факт при нас, разговаряме, търсим правилните решения, успяваме на този етап. Благодаря ви много, вие сте прекрасни хора. Ако има как на всеки един да стисне ръка от позицията, на която се намира, ще го направя. Със всеки един искам да се чуя с цел здраве, успех и развитие на общината. Бъдете здрави, бъдете здрави, честит празник! Че община Стълбове има огромен късмет с този кмет, да използвам случая да му връча един поздравителен адрес, с който да демонстрираме прекрасната комуникация и прекрасната работа, които се умяваме да свършим заедно. Благодаря ви, че съм тук, благодаря ви за това, което правите, благодаря на господин Атанасов, цялото ми уважение към вас, господин Атанасов. Благодаря още веднъж. Искам да ви уверя, че ще продължим на посоката, която в момента коментираме. Благодаря. И аз благодаря. И аз ви благодаря, господин Стане. Продължаваме по сценария. Сега следва връчване на грамоти и пакети на общински съветници, кметове на кметства, бизнес и на всички представители, които са тук в залата. Господин Атанасов, може да започваме. Имам честа първата грамота да я връча на Илиян Иванов, председател на Общински съвет. Това е защото организира работата на Общински съвет, има диалог, има разбиране, ще има и развитие. Благодаря. Това е плакета по случай 110 години, 20 години град. Добър и здрав! Ще бъда максимално бърз, защото ви ще видите къде да се случи. Не, всички тук са заслужени, така че
почетен кандидат за особени заслуги господин Георги Големански. Senkova. Тошко Жанов. Тошко Халилов.
Илденур Махмудов. Това бяха общинските съветници на Общински съвет. Сливопре абсолютно всички до един заслужиха, защото през периода работихме отговорно, диалогично, практично и нещата се получават. Благодаря ви, господа общински съветници. Следват бедовете. Бъдем Пейков. Георги Атанасов. А
следващата почетна грамота е за господин Анатолий Станев. Тя е за това, защото през периода, откакто е областен управител, нашата община имаше изключително пълни служебни срещи, ангажименти и решения на въпросите на общината. Благодарим ви от името на целия общински съвет и на общината.
се отстоява. Емил Волов. Павел Спасов. Thank you.
Борислава Братоева. Господин Генчев, земеделието не сме го изтървали. Дигай президента за Русия. Госпожа Емилия Великова. Доцент Емилия Великова, представител на Русинския университет, партньора на госпожа Усимова, които да правите това. Имам удоволствието, отлича
грамотата, почетната грамота и плакета на кмета на община Силополе. Вярвам, всички ще се съгласите с мен за постигнати резултати, добро управление, отношение към граждани, бизнес, спорт и всичко каквото се сетите. Заповядайте, господин Мазина. Благодаря. Определено казвам, ще оправдая доверието, ще направя всичко възможно. Сега, след това една особено важна точка от нашия дневен ред. Искам да ви съобща, че по предложение на кмета на общината, господин Валентин Атанасов, Общински съвет със свое решение номер 416 от 28 юли 2022 година удостоява госпожа Веска Озунова със званието почетен гражданин на община Сливополе. И в тази връзка давам думата на господин Атанасов за връчване на почетният знак на общината и да изрази своята благодарност към нейната работа. Заповядайте. Изключително приятен момент е за мен е Озунова, заповядай. Ще бъде кратък, искам да кажа няколко думи за това защо Веска Озунова. Всички познаваме госпожа Веска Озунова и сме впечатлени от нейните житейски и професионален опит. Висока квалификация, творчески дух, неуморимост, комуникативност, умение за работа в екип и нестихващ ентусиазъм. Тези ние качества са в основата на цялостната и дейност с голяма обществена значимост в общинските органи. Признание за това са и многобройните награди и отличия, с които е удостоена от наши и международни институти. Веска Озунова създава Съюза на пенсионерите в общинските органи. Извършва целенасочена дейност в периода 2004-2022. По привличане на нови членове в клубовете и увеличаването им от 7 на 23 в общината. Непрекъснато работи по подобряване на любимите условия в клубовете. Създава всички сценарии за възстановяване на християнските и мисулмански празници и народни обичаи с цел участие в международни проекти и възстановяване на традициите на района. Всичко това само по себе си говори за огромния принос на госпожа Озунова, за съхраняването на българския дух и традициите, за опазване на културното наследство. Основно действащо лице в съвместната дейност на хората от третата възраст в общината и заедно с Русевския университет Ангел Кънчев, заедно с доцент Емилия Великова, и Светлоградския съюз на пенсионерите в международното културно и образователно пространство. Откроява се с участието на международния форум, подай ръка за приятелството на народите по поречието на река Дунав. По този въпрос Великов ще каже три изречения. Веска Озунова полага основите на доброволчеството след хората от третата възраст в общината. Работата на Озунова като обществен възпитател се характеризира с доказани педагогически умения и желания за работа с деца и личен обществен авторитет от 2009 до 2020
тя отговаряше за малолетни и непълнолетни с наложени възпитателни мерки или малолетни и непълнолетни в риск от отпадане от училище в селата Душатайска Болова. Тя намираше методи и средства за работа, за да работи индивидуално с всяко дете и неговите семейства и успяваше да коригира интересите на конкретни ученики. Това са само водещи акценти от дейността на госпожа Озунова. Смисъл на нейните усилия е безспорен, защото те променят в по-малка или в по-голяма степен живота на всички около нея, внасят свят в свободата на ежедневието на хората от третата възраст, събират ги заедно и превръщат делниците в празници. 50 години в полза на хората от общината. Ръководството на общината, ръководството на общински съвет, целият общински съвет подкрепиха моето предложение от Судова да стане почетен гражданин на Скрилополе, защото искахме да уважим труда на един низов рядови ръководител, отдаден на каузата, да се случват нещата в община Сливополе. Какво си имате? Озунова, ако някой може да направи анализ на букета, който в момента е поднасен, това означава признание, поклон, благодарности и пожелание да бъдеш здрава и все така отзивчива. Благодаря ти. Семина. Програма злато. Какво съм казал? Почетен гражданин на през 2022 година на община Скриполе Веска Озунова. Създраве! Създраве да го носиш! Благодаря ти за всичко. Благодаря ти от името на обществеността на нашата община. Еми види това публичко за дейността да кажеш и да пропиш. Чепте ли да види това? Вие имате късмет с кмета, господин Валентин Атанасов. Ние имаме късмет с нашия ректор на Общинския университет, академик Билаев. И ние всички имаме късмет с госпожа Веска Озунова, която е активен член на международната организация Талент. И Съюза на пенсионерите също стана тази година член на тази европейска организация. И искам да кажа, че тя активира вашите членове. Участвате, общината участва в 14 международни проекта. Написани са над 70 материала за вашите празници, дейности, които извършвате за етническия мир и са преведени на 12 езика. Тези материали са представени в Европа, като започнете от Франция, Австрия, Германия, отидете до Румъния, горе Норвегия, Нидерландия, Литва, Латвия, Унгария и стигнете до Италия и Хърватия. Така че за вашата община знаят много и благодарение на нейната лидерска дейност. Благодаря ви на всички, желаем ви здраве, щастие и много нови творчески успехи. Аз се възхищавам на нейната работоспособност, звъним през нощта и работим. И искам да ви връча два поздравителни адреса. Единият е от международната организация Дунавска мрежа за Европа и другият е от клуб Калина, клуб на пенсионерите в Русе. Заповядайте, желая ви много здраве.
Успех на всички и здрави! Приключихме официалната част.